Хора, днеска ще опитваме най-новите вкуси от Хихо. Айде. Чири кола. Давам 10 от 10. 100 от 10. Сега ще опитваме тези шоколадови пръчици. Като уено. Не ми харесват. Давам 3 от 10. На мен ми харесват 100 от 10. Шоколад просто. Пробваме една нова комбинация. Хихо с шоколадова пръчица. Аз опитвам шоколадова пръчка с Хихо чири кола. Необичайен вкус. Няма вкус. Да, 0 10. Странно. Айде, чао. Ще се видим в другия.